Виждали ли сте тази книга? Ако не сте, със сигурност сте я търсили с кашоните на букинистите или в библиотеката, защото през последните години се е превърнала в колекционерска рядкост. Парадокс се издават по пътя на Керуак през далечната 1993 година и можете да си представите какъв е ефектът от тази книга тогава. Керуак обаче не може да изчезне от книжарниците, от Славейков и от кашоните с стари книги по улиците. Не и той. В ръцете си държа чисто новия луксозен първи том на неговите събрани съчинения, дни преди излизането на книгата по книжарниците, за да я покажа първо на вас, читателите на блога Библиотеката, с любезното съдействие на издателство Парадокс. Първи том от събраните съчинения идва с стилни твърди корици и 570 страници качествена хартия, благодарение на която сигурен съм, че след 25 години ще изглежда доста по-добре от предшественика и от 93-та. Дизайнът на корицата е семпъл, визуализира асфалтовия път, по който Керуак тръгва преди повече от 60 години. Виждаме принтираното име на Керуак, което е единственият акцент върху корицата и само по себе си е достатъчно, тъй като говори за себе си повече от всичко друго. Мисля, че не е нужно да има нещо повече от това на корицата. На задната корица виждаме само един единствен акцент и това са изтърканите гуменки, в които могат да се припознаят съвременните битници, както и цената от 40 лева за това луксозно издание. А задното гръбче показва и цифрата 1, което само ни напомня, че предстоят още томове. Малко по-късно ще ви кажа и колко точно. Изданието започва с илюстрации на може би, съвременни битници. Виждаме небезизвестния Райчо Ангелов от издателство Парадокс на някои от снимките. Същото нещо, същата фотосесия може би. Имаме и на задната корица. Съвременни бродяги, тръгнали по пътя. Първи том съдържа култовия роман По пътя и Бродягите на Дарма, като има бележка от издателя в началото, в която Доротея Монова споделя, че цялата работа по създаването на тази поредица е отнела години наред на колегите от издателство Парадокс и предстоят да бъдат издадени 7 тона от пълните съчинения на Керуак, което наистина е впечатляващо и наистина се случва за пръв път в България, тъй като наистина са минали доста години от По пътя и издаването му през 1993 година, но въпреки това интересът към Керуак със сигурност не е намалял, така че тази поредица запълва една дупка, която се надявам да предизвика доста голям интерес сред читателите у нас. Това, което виждаме като в началото на книгата, след преговор от издателя, са около 270, сега ще видим колко точно, не, по-скоро са към 350 страници, в които е култовият По пътя, след което започва Бродягите на Дарма. Вече съм ви разказвал в специално ревю Библиотеката за По пътя, така че ще ви оставя да си го прочетете, а пък аз се заемам с Бродягите на Дарма, за които се надявам съвсем скоро да мога да ви разкажа в специално ревю Библиотеката. Много се радвам, че вие сте първите, които видяхте този луксозен първи том на Керуак само дни преди да тръгне по книжарниците. Оставам ви и се заемам с четене, докато вие, надявам се, ще може да му обърнете подобаващо внимание в следващите дни. Благодаря ви за вниманието.